Знаете ли колко пъти Китай е воювал от 1979 година до сега? Николко. А ние сме постоянно във война, казва бившият американски президент Джимми Картер, цитиран от Newsweek. Той допълва, че Съединените американски щати са се радвали едва на 16 години мирен живот в своята 242 годишна история, което превръща страната в най-войнолюбивата нация в историята на света. Бившият американски президент Джимми Картер сподели пред църковното си паство, че е говорил по телефона с президента Доналд Тръмп относно Китай. Според Картер, Тръмп е бил притеснен, че Пекин изпреварва своите глобални съперници. Според Ема Хърт, репортер на Националното обществено радио в Атланта, Картер е разказал за разговора си с настоящия президент по време на редовното съботно събиране в Баптистката църква близо до дома му в Плейнс, Джорджия. 94-годишният Картер споделя, че Доналд Тръмп е бил притеснен, защото Китай вече изпреварвал Съединените американски щати и допълнил, че президентът е прав. Картер споделил пред събралите се, че Доналд Тръмп е обезпокоен от нарастващата икономическа сила на Китай. Картер, който нормализира дипломатическите отношения между Вашингтон и Пекин през 1979 година, смята, че китайският главомолен напредък е обоснован от разумни инвестиции и траен мир. Знаете ли колко пъти Китай е воювал от 79-та до сега? Николко. А ние сме постоянно във война, казва Джимми Картер. Той допълва, че Съединените американски щати са се радвали едва на 16 години мирен живот в своята 242 годишна история, което превръща страната в най-войнолюбивата нация в историята на света. И това се дължи на факта, че Америка е склонна да налага на други държави своите принципи, допълва Картер. Междувременно, преимуществата на живота в Китай без война са просто очевидни. Докато в Китай има близо 30 000 км скоростна железница, Съединените американски щати са похарчили около 3 трилиона долара само за въоръжаване. Китай не е похарчил нито цента за война. Затова те са пред нас в почти всяко едно отношение. Мисля, че ако бяхме вложили тези 3 трилиона в инфраструктура, щяха да ни се върнат поне 2. Щяхме да имаме високоскоростна железница. Щяхме да ползваме мостове, които да не се срутват, и добре поддържани пътища. Образователната ни система ще е толкова добра, колкото тази на Южна Корея или Хонг-Конг, казва още Картер и завършва. Не сравнявам нашата страна с Китай в отрицателен контекст. Отбелязах всички тези неща, само защото проведох телефонен разговор по темата миналата вечер. Администрацията на Доналд Тръмп продължава да е заложник на скъпата търговска война с Китай. Макар че финансовият министър Стив Манучин съобщи преди няколко дни, че се приближават към финалното разрешение на темите.